Добър вечер на 10 март, събота. Вие сте с вечерната емисия новини на телевизия Европа. Аз съм Ангел Бончев. Точно в 21 часа започваме с акцентите. Правителството с извънредни мерки за по-добро управление и контрол на язовирите в страната. С постановление кабинетът отпусна 3 милиона лева на община Хайредин за реконструкция и аварийни мероприятия на язовирите там. Подробностите след малко в новините. Не е изключено държавата да стане 100% собственик на ЧЕС, обяви пред телевизия Европа вице-премиерът Томислав Дончев. 20 българи са носители на званието «Праведник на народите по света» за спасяването на евреите от Холокоста. Премиерът Бойко Борисов свика на извънредно заседание министри, кметове и областни управители на Враца и Монтана, за да се обсъдят мерките за гарантиране сигурността на населението във връзка с повишените нива на част от язовирите в страната. На заседанието беше взето и решение да бъдат отпуснати 3 милиона лева за язовирите в община Хайредин. Освен това беше обсъдено създаването на нова централизирана структура, която да подпомага управлението на изкуствените водоеми при извънредни ситуации. Подготвят се и промени в няколко закона, позволяващи при финансова невъзможност за управление на общинските язовири, те да минават във владение на държавата. Нови мерки за по-добро управление и контрол на язовирите обсъди правителството на извънредно заседание в Министерския съвет. То беше свикано от премиера Бойко Борисов във връзка с повишаването на нивата на водоемите през последните дни. Затова правителството взе решение да подпомогне финансово най-критичната точка – община Хайредин. Ще дадем 3 милиона на Хайредин да отидат да правят язовирите. Само че те докато ги направят, трябва да минат сега през обществени поръчки, ще минат, още години ще минат, ще дойдат, ще ги обжалват. И до тогава страховете на хората стоят. Снощи, като си говорих с кмета, той ми казва, нит за риба го ползваме той, те язовири, нит за електроенергия, нит за напояване. Само че, нали, това отговарям на въпроса ми, като не са нужни, що не ги източите и да няма язовир, няма проблем. Защото казват инженерите, че на 100 години може да дойде един път вълна. А като гледате как се развиват природните и климатични промени, тя ще дойде. Средствата, отпуснати на общината, ще бъдат разходвани за допълнителни аварийни мероприятия по насипване и закупуване на сифони и реконструкция на преливника на един от язовирите. По-голямата част от тези средства ще бъдат разходвани за реконструкция на преливника на един от язовирите и други дейности по цялата каскада от язовири, но те са с характер на строително-ремонтни работи, не са аварийни и ще се случат следващите месеци след провеждането на обществена поръчка. Освен финансово, община Хайредин ще получи помощ от няколко ведомства. Работна група в Министерството на енергетиката ще обсъди възстановяване на аварилите съоръжения. Незабавно се включват екипи на предприятия Язовири и Каскади, които ще окажат помощ, подкрепа, така че дейностите по възстановяване на авариите да започнат още в рамките на днешния ден. Нужни са обаче превантивни мерки, свързани с по-ясно управление и категоризация на 7 000 язовира в страната. Категоричен беше още премиерът Бойко Борисов. Най-малкият проблем в случая са парите. Въпросът е как с незабавно да го направим. Дори колегите казват, не е формулирано точно кое е язовир, защото има много такива малки микроязовирчета, които по дъждовете се пълнат, след това създават проблеми. Време е вероятно да предприемем следващата стъпка. Да има една централизирана структура. Освен службите на комисар Николов, които се намесват в аварийна ситуация. Която да поеме грижата в трудна ситуация, в предаварийна, в сложна ситуация, да е в състояние да реагира веднага, с капацитет, с техника, без необходимост да се минават дълги и сложни процедури и да осигурява техническа годност на съоръженията. Министър-председателя възложи на няколко министра, в това лице и на мен, до сряда, да подготвиме законопроект за изменение на няколко закона, предимно закона за водите, в който ще бъде дадена възможност на общините в кратък срок да изразят своето мнение дали могат да управляват язовирите, които са тяхна собственост.
В случай, че те не могат да извършат това нещо, същите ще бъдат прехвърлени в управление на българската държава. След приемането на законопроект от Министерския съвет, той ще бъде подложен на обществено обсъждане. Аварийно-ремонтни дейности ще бъдат извършени на язовир Рогозен, заради чието преливане беше обявено и частичното бедствено положение в община Хайредин. Заместник-министърът на енергетиката Красимир Първанов пристигна на място, за да се запознае с критичната ситуация и да бъдат набелязани конкретни дейности. Той бе категоричен, че до дни ще започне работата по обезопасяване на хидротехническото съоръжение. С отпуснатите от правителството средства до дни започва укрепването и обезопасяването на язовир Рогозен в община Хайредин. В точния момент, в точното време ни подкрепя, така че от тук на там нещата са в наши ръце и мисля да си свършим работа и с тия неща да се приключи и вече хората да спят спокойно. За да се запознае с проблема на място, пристигна заместник министърът на енергетиката Красимир Първанов. Заедно с него бяха експерти от предприятие, язовири и каскади към Националната електрическа компания, които направиха оглед на рушащия се преливник и набелязаха конкретни мерки по обезопасяване. Работата започва още в неделя. В момента идват два сифона, които утре ще дойде фирмата да ги монтира. Утре ще дойдат още два. До други ден се надявам 4 сифона да работят на стената и нивото много бързо да бъде свалено и да излезнем от тази ситуация. До дни предстои да започне и подсипването с инертни материали на полуразрушения преливник. А за да се оттича безпроблемно водата, ще бъде премахната и растителността, която се намира след язовирната стена и преливника. Към този момент няма никаква опасност за населението, тъй като водата, която се отвежда през преливника, вече е почти минимална и според преценката на специалистите, до утре до сутринта вече преливника няма да отвежда допълнителни водни количества. Частичното бедствено положение, което беше обявено в община Хайредин, обаче за сега няма да бъде отменено. Следи се непрекъснато и нивото на река Скът, която е направила разливи край Мизия. Рискът от преливане на реките в страната е преодолян, това обяви директорът на Главна дирекция пожарна безопасност и защита на населението Николай Николов след извънредното заседание в Министерския съвет, свикано от премиера Бойко Борисов във връзка с препълването на язовирите. Няма опасност за населението, всички критични точки продължават да се наблюдават, тъй като се очакват валежи от дъжд в началото на следващата седмица. Рисковата ситуация, която беше на Рогозен 1, на практика е преодоляна. От 12 часа до 6 часа сутринта нивото на язовира е паднало с 28 см. Тоест усилията, които вложихме за изпомпване на водата от язовир и прехвърляне в долния язовир и наливането на скалната маса даде резултат. Нивата на всички реки в България задържат пълноводие все още под код червен. Изключение прави Скът при град Мизия. От сутринта нивото е вдигнато с 6 см. До обяд очакваме да достигне своя максимум. Максимум, който ще бъде с 40 см по-ниско от опасната кота на преливане. Тоест не смятаме, че има проблеми за населението. Село Крушовица има около 50 двора, които са наводнени, но не от прииждащи води, по-скоро подпочвени такива. Очаква се реките на запад от Скът, от Тогоста, да бъдат с повишен дебит. И всички реки, говоря за понеделник натам, и всички реки в долните си течения, Места, Струма, Искър, Арда, Тунджа, Марица, Камчия, да бъдат с повишени нива. Не очакваме преливане на реките. Към останалите теми от днешния ден, не изключвам варианта държавата да стане собственик на 100% от акциите на ЧЕЗ. Това обяви в предаването ексклузивно вицепремиерът Томислав Дончев. Влизането на държавата в сделката обаче е извънредна мярка, която не трябва да се случва спонтанно, подчерта Дончев. Кой вариант в крайна сметка ще бъде избран, зависи от продавача, чешката страна.
Вариантът държавата да придобие 100%, а не контролен дял от бизнеса на ЧЕЗ у нас не бива да се изключва, това обяви в ексклузивно вицепремиерът Томислав Дончев, който обаче направи оговорката, че това не зависи от правителството, а от продавача ЧЕЗ Груп. 67% от компанията са собственост на чешката държава. Безспорно добро решение няма, защото дори участието на държавата е малко ли много извънредна мярка. Държавното участие не бива да се случва спонтанно, то трябва да е като резултат от планирани мерки, да охваща цялата територия на страната. Но предвид стеклите си обстоятелства, много други добри варианти няма. Участие на държавата би дало, според мен, минимума увереност на гражданите, че в това енергоразпределително дружество няма да се случи нищо нередно, доколкото държавата ще има възможност малко или много да контролира. Дали е възможно държавата да стане 100% собственик? Не може да се изключи. Според Дончев, участието на държавата в ЧЕЗ трябва да е резултат на дългосрочна стратегия. Но такова решение, особено когато става дума, в крайна сметка, дори да предположим, че някой от другата страна е склонен да продава, една подобна операция струва няколко милиарда. Не е сериозно, не е честно едно подобно решение да бъде взето бързо и спонтанно. Още повече, че спрямо курса, който е воден до сега, който поне по отношение на енергоразпределението е вече с 15-годишен срок, с 15-годишна давност да бъдат правени бързи и резки движения. Дончев опроверга за пореден път твърденията на опозицията, че правителството стои зад Гинка Върбакова. Няма данни, причини да се правят подобни твърдения или внушения. До сега ЧЕЗ не е предлагал на правителствата на Борисов да участва в сделката, категоричен е Дончев, в отговор на твърдения на чешката страна, че на българското правителство многократно е предлагано да влезе в сделката, но то е отказвало. БСП започна подписка за разваляне на сделката за ЧЕЗ България през днешния ден и през следващите дни. Народните представители от Левицата ще участват в национална кампания в избирателните региони на партията. Припомням ви, че в началото на месеца лидерът на БСП Корнелия Нинова заяви, че стартират подписка, която ще бъде внесена в съда. През 1999 година работническо-менеджерско дружество, оглавявано от Корнелия Нинова, придобива 67% от Техно Импекс само за 70 000 щатски долара. Срещу тази първоначална вноска купувачът получава активи за над 3 милиона лева. Разкрив предаването документите, политологът Антон Тодоров. Ето и подробностите. На 13 януари 1999 година се подписва договорът за приватизация на 67% от акциите на външно-търговското дружество Техно Импекс. Купувачът е работническо-менеджерско дружество, оглавявано от Корнелия Нинова. Срещу първоначална вноска от 70 000 щатски долара, купувачът придобива активи за над 3 милиона лева, от които около 2 милиона са валута в каси и банкови сметки на дружеството. Това разкри в предаването документите политологът Антон Тодоров. Според официален доклад до Министерството на икономиката от 1999 година относно проверката на годишния счетоводен отчет на външно-търговското дружество Техно Импекс за 1998 година, две седмици преди дружеството да бъде приватизирано от работническо-менеджерско дружество, оглавявано от днешния лидер на БСП, по сметките и в касите му има над 1 милиард и 800 милиона неденоминирани или над 1 милиона и 800 хиляди деноминирани лева. Това са реални пари във валута, част от които около 2/3 са в задгранични сметки на дружеството, а останалите са в кеш в касите на задграничните бюра на външно-търговското дружество. Отделно Техно Импекс има активи за около 1 милион и 500 хиляди деноминирани лева. Всичко това през януари 1999 година РМД-то, оглавявано от Корнелия Нинова, го придобива само за 70 хиляди щатски долара. Самата Нинова пък преди няколко месеца в интервю обяви, че нямало платени такива пари. Откъде ще взема аз тези пари да платя Техно Импекс, каза тогава лидерът на БСП. Следващите две години се очаква икономически подем. Брутният вътрешен продукт нараства от 2015 година насам. Пазарът на труда достигна рекордни нива, а в резултат на увеличените доходи се наблюдава и увеличение на потребителското търсене. Това обясни пред телевизия Европа икономистът Калоян Стайков. Защо България беше извадена от доклада на Европейската комисия на страните с прекомерни икономически дисбаланси и какво означава това, разказва колегата Диана Тодорова.
България вече е извън списъка на страните с прекомерни икономически дисбаланси, където попадна преди 3 години заради фалита на КТБ. Цялостната икономическа обстановка е доста по-добра от 2015 година насам, а пазарът на труда достигна рекордни нива, заяви за телевизия Европа икономистът от Института по пазарна икономика Калоян Стайков. България влезе в тази група през 2015 година и причината беше фалита на КТБ, въпреки че всъщност такава оценка в самата класация на Европейската комисия липсваше тогава. След това беше оставена заради развитието на пазара на труда, тъй като той се възстановяваше така с леко забавени темпове и в последствие, нали, в момента и двата проблема вече не са на лице. Според Стайков, темпът на растеж на брутния вътрешен продукт е висок в сравнение с досегашния и с този на останалите страни от Европейския съюз. Основната причина е, че през 2017 година се наблюдава засилен принос на вътрешното търсене на брутния вътрешен продукт, включително потребление и инвестиции. Според Стайков, очакванията за следващите 2 години са този висок темп да се запази. Виждаме доста по променена ситуация на пазара на труда, виждаме увеличение на разполагаемите доходи, виждаме ръст при кредитирането, което също допринася за увеличаване на потреблението, така че като цяло ефектът е положителен от страна на търсенето. Икономистът увери, че излизането на България от групата на страни от Европейския съюз с прекомерни макроикономически дисбаланси е стъпка в правилната посока по пътя на България към еврозоната. Едно от условията за влизане, за присъединяване към валутно-обменния механизъм 2 и към еврозоната, това е икономическото развитие на страната да е устойчиво. А след като има макроикономически дисбаланси, трудно може такова развитие да се нарече устойчиво, така че излизането от тази негативна категория със сигурност е стъпка в правилната посока. Нещо, което обаче може така се наблюдава от доклада, това е, че така дългоочакваните структурни реформи се случват твърде бавно. И, както вече казах, последните 3 години България се намира в доста добра икономическа среда и това време може да се използва за по-сериозно провеждане на тези реформи, но за съжаление виждаме така известно забавяне при тях. Прогнозата на икономиста е, че в следващите 2 години икономическият растеж ще е по-висок от отчетения до момента. Хиляди надзиратели и служители на съдебна охрана се събраха на втори национален протест с искане за 20% увеличение на заплатите и подобряване условията на труд. Протестът премина под формата на шествие, което тръгна от сградата на съдебната палата, премина през Министерството на правосъдието и Министерството на финансите и завърши пред Министерския съвет. Под звуците на родопски гайди и с надслов „Европа и за нас“, хиляди надзиратели в затворите и служители на съдебна охрана от цялата страна излязоха на митинг-шествие пред съдебната палата, което се отправи към Министерството на правосъдието и финансите и завърши пред Министерски съвет. Протестиращите настояват за 20% увеличение на заплатите, назначаване на още служители и подобряване в условията на труд. Аз съм надзирател към Смолянско общежитие, към затвора Пловдив и съм дошъл днес да подкрепя колегите с гайрата, нещо, което умея. Искаме да подкрепим всички наши колеги, защото условията са тежки, парите малко. Ние сме на мисия да спасим нашето професионално достоинство, достоинството на професията и бъдещето на децата си. Тук сме, за да им кажем, че вече няма място за лъжи. Седи именно в това отношение относно нефинансирането, което включва и необходимото ресурсно осигуряване, изразяващо се в кадрово обезпечение, материално, техническо и финансово. И това сме ги приготвили тук символично днеска да ги връчиме на министерката. Ако случайно не е видяла с какво работиме, да й покажем. В началото на месеца министърът на правосъдието Цецка Цачева обяви, че в закона за държавния бюджет от 1 януари 2018 година е заложено увеличение на заплатите на служителите с 5%, но синдикатите настояват за изравняване на възнагражденията им с тези на служителите в МВР. За шествието в София пристигнаха над 20 автобуса и 100 коли с служители от други краища на страната. Протестиращите обявиха готовност да излязат отново на улицата, ако исканията им не бъдат чути.
Вечерната емисия новини на телевизия Европа продължава. Ето какво още остава да видите до края. Бивш военен взе заложници в дом за ветерани в Съединените щати. Руският президент Владимир Путин изрази готовност за среща с Доналд Тръмп. Бунтовници започват да се евакуират от източна Гута. Това съобщи една от най-влиятелните бунтовнически групировки в Сирия, Джаиш Ал-Ислам. Решението е взето след консултации с представители на ООН, предаде BBC. Към момента проправителствените сили на Башар Асад са завзели половината от анклава, като напредват постепенно и стласкват бойците навън от предградието на Дамаск. В петък сирийската държавна телевизия показа кадри как невъоръжени бунтовници се качват на автобуси и започват да напускат източна Гута. От началото на офанзивата на 18 февруари са загинали най-малко 950 души. Много от тях са деца. Междувременно на север, в Африн, турската армия може да навлезе в града във всеки един момент. Това заяви президентът на Турция Реджеп Ердоган. Кюрдите обаче отрекоха това твърдение, като заявиха, че силите на Анкара са на около 15 км от града. Турската армия провежда операция Маслинова клонка вече 2 месеца, като според Ердоган краят и е близо. Съединените щати имат повече възможности за кибератаки от Русия. Това заяви в специално интервю за американския канал NBC президентът на Русия Владимир Путин. В фокуса на разговора беше темата за руската намеса в изборите в Съединените щати през 2016 година. Путин заяви, че този въпрос не го интересувал ни най-малко. Защо смятате, че руските власти, аз включително, сме дали разрешение на когото и да било да се меси във вашите избори, попита риторично президентът. Той добави, че не е негова работа, ако някой руснак върши нещо подобно, защото имало 146 милиона руснаци по света. Путин нападна американските власти, че обвиняват Кремъл, но нито веднъж не са предоставили фактически документи или запитвания по въпроса. Изпратете ни нещо писмено и ще проучим нещата, добави Путин. В края на интервюто той дори представи Москва като жертвата в спора, тъй като Вашингтон бил този, който е наложил санкции на Русия, не обратното. Относно бъдещите отношения между Кремъл и Белия дом, той заяви, че е готов на диалог с Тръмп. Този американски президент има желание за разговори, но има сили, които няма да му го разрешат, заключи Путин. Асоциацията на притежателите на оръжие в Съединените щати заведе съдебен иск срещу щата Флорида. Поводът е приетият по-рано закон, с който се ограничава продажбата на оръжие на лица под 21 годишна възраст. Според асоциацията, документът нарушавал конституцията на страната. Дебатът за оръжията беше подновен след масовата стрелба в училище в Флорида, при която загинаха 17 души. Националната асоциация на притежателите на огнестрелни оръжия в Съединените щати подаде съдебен иск срещу щата Флорида. Губернаторът Рик Скот подписа спорен закон, увеличаващ минималната възраст за закупуване на оръжие от 18 на 21 години. Същевременно обаче предвижда учителите и персоналът в гимназиите да бъдат снабдени с оръжия и обучени как да ги използват. Поводът за промяната в законодателството е масовата стрелба в училище в щата, при която бяха убити 17 души. От Асоциацията по оръжията обаче твърдят, че този закон нарушава втората поправка от Американската конституция, която дава правото на всеки гражданин да носи огнестрелно оръжие. Скот, който е твърд поддръжник на оръжейното лоби, обаче се оказа притиснат от гражданското недоволство и многобройните протести след масовото убийство. Аз съм член на Асоциацията на притежателите на огнестрелни оръжия. Сигурен съм, че има и такива сред нас, които са съгласни с този закон, както и такива, които не са. Но сега действам така, както е правилно, като баща, дядо и губернатор. Имаме нужда от добри закони в нашите училища и повече лекарска помощ за психичното здраве. Законът също така забранява поставянето на специално приспособление, което прави полуавтоматичните оръжия в автоматични. По този начин пистолет или
или пушка не могат да изстрелват стотици патрони в минута, което според експертите води до много повече жертви при подобни инциденти. Приемането на документа именно в Флорида, където оръжейното лоби е изключително силно, се смята за важна стъпка на национално ниво. Други 5 щата вече дадоха заявка, че също готвят законови промени. Това са Алабама, Кентъки, Пенсилвания, Роуд Айланд и Юта. Три жени бяха убити, след като мъж се барикадира за часове в дом за ветерани в Калифорния. Нападателят също беше открит мъртъв. Властите заявиха по-рано, че не са имали контакт с мъжа в продължение на около 8 часа. Дома за ветерани е най-големият в Съединените щати с близо 1000 обитатели. Заложническа драма в Калифорния завърши с 4 убити. Мъж взе за заложници десетки души в най-големия дом за ветерани в Съединените щати. 3 от тях, заедно с нападателя, бяха открити мъртви часове по-късно. Трагедията се разигра в град Йондвил. Въоръженият мъж нахлу в учреждението, в което живеят около 1000 ветерани и инвалиди от войните. По-рано властите съобщиха, че недалеч от дома е бил забелязан човек с бронежилетка и карабина. Чути бяха и изстрели. Намерихме и колата на заподозрения. Беше паркирана наблизо. Тя е била взета под наем. Първоначално кучета провериха превозното средство за бомба, каквато беше открита. Сапьорите я обезвредиха и сега всичко е под контрол. Искам да уверя хората, че са в безопасност. Мъжът държа възрастните хора и работниците като заложници над 8 часа. Трите жертви са жени, които са работили в центъра. Те са били част от програма за терапия на ветерани от войните в Ирак и Афганистан. Все още мотивът за престъплението не е известен, нито дали жените са застреляни на произволен принцип. Според източници на Associated Press, когато е влязал в сградата, мъжът е позволил на някои хора да напуснат дома, а други е задържал. Според сенатор от щата, цитиран от Reuters, нападателят също е бил ветеран от войната и е страдал от посттравматичен стрес. Разследването на случая продължава. Еврокомисарят по търговията Сесилия Малмстрём предупреди президента на Съединените щати Доналд Тръмп да уважава Европейския съюз като едно цяло. Тя се обяви срещу възможното изключване на Великобритания от закона за митата върху стоманата и алуминия. По-рано стана ясно, че администрацията на Тръмп разглежда възможността от списъка с държави за по-високи тарифи да отпаднат и други страни, като Австралия и Великобритания, например. Към момента пощадени са само Мексико и Канада. Има различни слухове относно това, кой ще бъде включен и кой ще бъде изключен, заяви Малмстрём. Комисарят подчерта, че Евросъюз е единно цяло и Съединените щати ще трябва да уважат това, иначе това ще успори съществуването на целия Европейски съюз като проект. Малмстрём добави, че това би било доста драматично. По-рано комисарят по търговията предупреди, че Евросъюза ще се обърне и към Световната търговска организация, ако се наложи. Петък президентът изпълни заканата си и подписа спорния закон, въпреки предупреждението на редица световни лидери, че търговски войни няма да са от интерес за никого. А във френския град Лил днес и утре се провежда конгрес на крайно-дясната партия Национален фронт. Очаква се лидерът Марин Лю Пен да представи новата си визия за формацията, както и ново име, с което фронтът да се възроди. На 16-я конгрес на френската крайно дясна партия Национален фронт се очаква да бъде решена съдбата на формацията, както и бъдещето на лидера Марин Лю Пен. Почти година след като загуби президентските избори от проевропееца Емануел Макрон, мнозина смятат, че Марина останала в миналото. Преди гласувах за Национален фронт, защото исках ново начало, но миналата година дадох гласа си за Макрон. Той ни даде надежда. Проблемът с Марин Лю Пен е, че тя идва от времето още преди Макрон. За да съживят партията, може би им трябва ново лице, което да се изправи срещу Макрон. Една от тактиките, които Лю Пен смята да приложи, е смяна на името на партията. Тази идея обаче беше посрещната със скептицизъм дори от бащата на Марин, Жан-Мари Лю Пен. Смятам тази инициатива като самоубийствена и за политиката, и за бизнеса. Отнема години, дори десетилетия да се наложи едно солидно име. Ако го смениш, все едно започваш от начало.
Друга изненада, която популистката Люпен е подготвила, е присъствието на Стив Банън на Конгреса. Бившата дясна ръка на президента на Съединените щати Доналд Тръмп се очаква да се качи на трибуната и да държи реч пред членовете на Национален фронт. Все още не е ясно каква е целта на посещението на Банън в Лил. Популистската вълна в Европа се разширява и резултатите. В Италия са поредния пример за това. Мнението е на президентът на Института за публична политика Здравко Попов. Той бе категоричен, че противоречията в държавите на Стария континент са по оста Федерална Европа или Европа на нациите, а не както преди по направление ляво-дясно. Европа радикално трансформира своя политически проект. Той вече не е он и класически проект на така се каже, на търсенето на решение през дясното и лявото, а по-скоро търсенето на решение за бъдещето на Европа през двете големи, да ги наричем, идеологии. Нали? Едната идеология Федерална Европа, а другата идеология Европа на националните държави. Тези две идеологии в момента са своеобразно два типа идентичности на европейските граждани. И можем да кажем, че тези две идентичности са в тежък конфликт помежду си, защото проблема виждаме, че вече не е само политически, т.е. той не се дискутира и се осъществява само през политическите партии. Но благодарение на вотовете на гражданите, ние виждаме, че това е вече граждански въпрос. Относно идентичността, дали аз се възприемам повече като италианец или повече като европеец. Това не е всичко. Ето още акценти до края на вечерната емисия новини на телевизия Европа. Над 250 вида орхидеи от цял свят могат да бъдат видени в специална колекция на учените от БАН в Ботаническата градина в София. Повече вижте в новините. Зоологическата градина в Сан-Диего представи традиционната за сезона джунгла от пеперуди. Отбелязваме 75 години от спасяването на българските евреи по време на Втората световна война. Почитаме и паметта на 11343 жертви на Холокоста, депортирани от Беломорска Тракия, Вардарска Македония и Пирот в лагерите на смъртта. През 1943 България с усилията на Светия Синод, на съсловни организации, на политици, начело с подпредседателя на Народното събрание Димитър Пешев, спира депортирането на българските евреи. В следващите минути ви срещаме с дъщерята на доктор Павел Герджиков, един от онези българи, жертвали живота си, за да помогнат в спасяването на друг човешки живот. Праведник на народите на света. С това звание се удостояват всички онези хора, които са жертвали живота си и са помагали по времето на Холокоста в спасяването на евреите от лагерите на смъртта. Званието праведник на народите на света на над 26 000 души от цяла Европа, от 51 страни, 20 човека от България, 20 българи са получили званието праведник на народите на света. Един от тези 20 българи е доктор Павел Герджиков. Издаване на фалшиви документи и укриване на евреи. Това не са части от киносюжет, а реални истории. Разказвани ги лично дъщерята на медика Полина Герджикова. За нея най-въздействаща е случката, когато баща й се изправя срещу немската полиция и спасява няколко деца, изричайки лъжата, че те са тежко болни и заразни и не могат да пътуват и трябва да ги свали от влака. А в момента, в когато именно от българската полиция той подразбира, че тръгват влаковете на смъртта от Тракия и Македония, той по собствена инициатива, заедно с верна медицинска сестра, на която може да се довери, и просто взима 5 деца от майките. Едното избягва, обаче другите 4, 2 момичета и 2 момчета, успява да ги прибере. Едното настанява в познато еврейско семейство, бездетно близо до нас, а другите 3, понеже говорят гръцки, настанява в гръцки манастир в подножието на Стара планина. Освен децата, доктор Герджиков спасява и едно еврейско семейство, което дълго време укрива в кабинета си. Изготвя и фалшиви документи за тях, с които да напуснат страната.
Той е преградил личния си кабинет на ъгъла на улица Дундуков и Бенковски и зад една фалшива стена, библиотека, е укривал това семейство Леви, баща, майка и две дъщери в продължение на година и половина. За своите действия и жертвоготовност доктор Павел Герджиков получава и два медала. Съответно, това са двата медала. Този е от Яд Вашем, на който е изписано много трогателната фраза, който спаси един човешки живот, все едно, че е спасил целия свят. Аз мисля, че наистина е така. Сред нашите сънародници, помагали за спасяването на българските евреи, са тогавашният подпредседател на Народното събрание Димитър Пешев, Димо Казасов, митрополитите Стефан и Кирил. На 15 март Държавна агенция Архиви организира и специална изложба, с която да отправи поглед към делото на всички българи, жертвали живота си и спасили няколко свята. Понеделник министър-председателят Бойко Борисов ще участва в възпоменателната церемония в Скопие по повод 75-годишнината от депортирането на евреите от територията на днешна Република Македония. В памет на жертвите на Холокоста българският премиер заедно с премиера на Република Македония Зоран Заев ще поднесе венец на паметника на загиналите евреи. Бойко Борисов е и първият български министър-председател, който участва в отбелязването на годишнината от депортирането на евреите от територията на днешна Република Македония. И още истински се гордея, че съм българин потомък на такъв народ, който е застанал с морал, смелост и твърдост да защити евреите. Това заяви премиера Бойко Борисов днес по време на възпоменателната церемония в Централната Софийска синагога по повод 75-та годишнина от спасяването на българските евреи по времето на Втората световна война. Борисов бе удостоен с най-голямото отличие на организацията на българските евреи Шалом, наградата Шофар. Премиерът Бойко Борисов присъства на церемонията в Централната Софийска синагога по повод 75 годишнината от спасението на българските евреи по време на Втората световна война. Той получи знака Шофар, с който българското правителство беше удостоено от организацията на българските евреи Шалом за своите усилия в посока борба с антисемитизма и съхраняване на паметта за последствията от Холокоста у нас. Било е страшно време. Именно за това подвика на българския народ, на българската църква, на всички, да не пропуснем някой, всеки, който е имал и мъничка заслуга. Да рискува живота си реално, да рискува много. Истински се гордея, че съм българин, потомък на такъв народ, който се е опълчил, който е застанал с морал, с смелост, с твърдост, с всичко. И когато господин Лаудер преди малко говореше, в много държави самите граждани са се отнесли не по-добре от нацистите с евреите. Докато българския народ е направил действително подвиг. Така че дълбок поклон към нашия народ от всички нас, на тези поколения, които тогава са удържали. Министър-председателят призова съвременните политици да осъзнаят мирния живот, в който живеем днес, на фона на тежките събития от преди 75 години и напомни, че трябва да сме силни, за да не допуснем да има война отново. Дружбата между България и Израел се е подпечатили и тя ще е за векове. Убеден съм, защото да, тук на първия ред са по-възрастни хора и спомнят, но съм бил много пъти в Израел. И истински съм бил трогнат, когато малки деца не знаят български, но са потомци, вече второ, трето, четвърто поколение дори, на спасени в България евреи, които майките им, бабите им, дядовците им са разказали какво е било времето и как българите са ги спасили. На церемонията присъства и кметът на столицата Йорданка Фандъкова, която също получи отличието Шофар за усилията и да превърне София в европейска столица, бореща се с езика на омразата. Над 250 вида орхидеи от целия свят са събрани на тематичната изложба
в Ботаническата градина в столицата. Специалната колекция може да бъде разгледана всеки ден до 18 март в Ботаническата градина към БАН в София. Орхидеите са второто по численост семейство в растителния свят, като науката познава около 25 000 вида от тях. Родовете Цимбидиум, Дендробиум и Фаленопсис, или известни още като пеперуди, са само част от орхидеите в изложбата на Ботаническата градина в София. Посетителите могат да разгледат над 250 различни вида орхидеи, дошли от Азия, Индия, Русия, Америка и други части на света. Имаме много голямо разнообразие от видовете от Югоизточна Азия и Индокитай, от районите с мусонен климат, и точно за това в този сезон имаме и доста обилен цъфтеж, защото това е всъщност края на сухия период преди мусона, и те цъфтят и там с нарастването на деня, и при нас също с нарастването на деня. Орхидеите са едни от първите защитени растителни видове, като в Европа това е така наречената венерина пантовка, която също е част от колекцията на изложбата. По думите на доцент Петрова, векове наред някои видове са били отглеждани в будистки храмове в Индия, като още тогава са били защитен вид. Всъщност орхидеи са и едни от най-първите растения, за които има документирани сведения за отглежданите им като декоративни. Това са по-дребноцветни видове от род Цимбидиум, който и днес е изключително популярен като декоративна група. Тематичната изложба може да бъде разгледана от граждани и гости на столицата всеки ден до 18 март от 10 до 16 часа. Зоологическата градина в Сан-Диего зарадва посетителите си в края на седмицата с представянето на традиционната джунгла от пеперуди. Всяка година хиляди красиви пъстроцветни пеперуди полетят в отдела за птици на популярния зоопарк. Повече от 30 вида от приказните насекоми могат да бъдат видени в зоологическата градина. Специалистите са сътворили истински рай за пеперудите, като е пресъздаден напълно реалния им хабитат. Влага, светлина и растителност помагат на насекомите да се чувстват в Сан-Диего като у дома си. Джунглата от пеперуди ще радва посетителите в продължение на 5 седмици, като събитието е еднакво интересно както за малките, така и за възрастните любители на флората и фауната. Спорт Лудогорец победи с 3-1 Черно море в среща от 25-я кръг на Първа лига и така отново е на 6 точки от ЦСКА София. Головете паднаха през първата част. Варненци са на 9-та позиция. Шампионът Лудогорец записа победа с 3-1 от дома на Черно море и дръпна на върха в класирането на Първа лига 6 точки пред ЦСКА София, които играят в неделя. Тимът на Димитър Димитров показа класа през първото полувреме, а след почивката простото игра мача. Головете за победителите бяха дело на Вандресо, Марселино и Мисиджан. За отбора на Илян Илиев се разписа Дани Кики. Първото полувреме беше много атрактивно и предложи на зрителите цели 4 гола. На почивката два тима се оттеглиха при 3-1. Първото попадение падна в 8-та минута, когато Анисе опита да стреля от точката на дуспата, но вместо това продължи към Вандерсон, който с мощен удар от няколко метра по диагонал откри резултата. След още 6 минути преднината на разгръчани беше удвоена. Мисиджан беше намерен добре по крилото. Веднага пусна пас към Марселини, бразилецът от няколко метра засече за 2-0. Моряците на Илян Илиев не се предадоха и Дани Кики показа своите качества с красив гол. Колон го центрира на далечната града, където Кики овладя отлично финтира си Синьо и с прецизен удар направи безпомощен Броун. Върджил Мисиджан обаче успокои шампионите с попадение в края на полувремето. Кешеро получи топката в наказателното поле, завъртя се и стреля. Тя рикошира в бранител и попадна в холандецът, който 4-5 метра не сгреши за 3-1. Второто по време не предложи почти нищо интересно за зрителите, като двата отбора направиха по 2-3 добри атаки, които не доведоха до гол. Лудогорец събра 63 точки с 25 изиграни мача, докато вторият ЦСКА София с 57 мач по-малко. Черноморе на 9-та позиция с 27 точки. А сега да си припомним още веднъж по-важното от днешния ден. Правителството отпусна 3 милиона лева за язовирите в община Хайредин. Нова държавна структура ще се грижи за в бъдеще за хидросъоръженията в кризисни ситуации.
Не е изключено държавата да стане 100% собственик на ЧЕЗ, обяви пред телевизия Европа вицепремиерът Томислав Дончев. 20 българи са носители на званието «Праведник на народите по света» за спасяването на евреите от Холокоста. Бивш военен взе заложници в дом за ветерани в Съединените щати. Руският президент Владимир Путин изрази готовност за среща с Доналд Тръмп. Над 250 вида орхидеи показва в изложба Ботаническата градина в София. Зоологическата градина в Сан-Диего представи традиционната за сезона джунгла от пеперуди. Още новини по телевизия Европа очаквайте точно в 22 часа.